Ай, някой да иска топката! Някой да иска! Точно не така, бе! Павка! Павка! Обърни! Браво, Павка! Говорите по неща ли? А? Много хубаво! Това е тежко, по-добре. Кой е това? То, не знам как става. Павлете! Те затвори всичко. Един свет от шкъп. Слабо, чекам. Стоян, да, да. Стоян, но... Той стоян, стоян. Ти ще пак пак. Никой не иска отпред, ей! Айде, айде! Не, много неправилно играе, никой не иска отпред. Браво, Тошка! Браво, Тоше! Абе, Адаш, абе, пусни една камера, бе, дома. Айде, двама натискай! Атка! Браво, че! Как хубава тази зъба? Браво! Айде бързо на Стоянчо! Стоян! Стоян! Хайде, претя! Мекичко, мекичко е, дай! А бягай ти по-бавно, че този телефон не може да снима толкова бързо. Толкова клипове ли правят? Снимай ли ми го?